Драги зрители и радиослушатели, намирате се на леденика Марина. Това е Марина. Намирате се на леденика 1200 метра над морска височина. Ето тук се разхожда чара. Тя се казва чара по пар. В принцип е чара, но ги викаме чара по пар. Да. Това е Марина, която е карабина. И сега се разхождаме по цялата поляна, защото поляната е купила Марина и сега я дава под наем. 1200 лева на ден. Който има желание да заповяда. Може да си докарате овците, козите, какво имате излаза, кокошки, крави и да пасат тук. Това не съм ги намерил, това си моите ключове. Това е чара по пар. Тя още си е по пар. Това е Марина карабина. Това е нейната градина. Тя го е насадила това преди 10 години и сега си бери от него. Това казах, че е много полезно било да го чупите. Колко тръни има. Кой го казал излъгал? Какво ги даваш? Па това е пълно с такова вътре. Шипка и какво? Ми вътре има трънчета. Има трънчета. А не. Като не е оварено това са трънчета. Аз съм яла сурова шипка, бе, сега приказва го. Ама аз да видя как ще ядеш сурова шипка. И няма трънчета. Има костилчици. Семенца. Чаро, ти не дай да ядеш, майка. Много хубаво. Леко киселко. Има вкус на шипков мармалад. Що ли? Ма сега не са такива. От какво ли да се прави шипковия мармалад? Те са озрели и имат вкус. Да, от какво ли да се прави шипковия мармалад? Гъбите ли намери, ма? Излезе гъба. Изеде няколко. Мани, тя вече и глътна. Хайде, ва. Айде, бе, бърже. Хайде, ва тук. Бърже. Чакай, да видна. Това не е гъба. А какво? Не. Дигни го, ще видиш. Какво? Ха-ха! Бяла додронка! Марина са прехендри. Ето. Първата находка на око. Виждате гилзата. Виждате, това е калибър. Некакъв, който не разбираме. Нема калибър. Нема нищо. Свирка не е цветна. Тук тази поляна. Тук си направо духа на пършевица, беше много толкова. Тук... Там не духаше ветър. Тук... Ето втори патрон. Тук явно има ловджии, които стрелят колко сакат. 12,70, бъра, 3 чадъра. Това е Марина, която е карабина и дава това под наем за 1200 лева. На ден. А това е колецът, който Хан Аспарух е отбелезал България. Ето как го е нацепил, натурал и тук го е забил, да се знае, че тук почва България. Да.
Изобщо археология колко искате. Това е павето от Александър Невски, който Богдан Велински ударил Сергей. Мани да си дига ръката и аз едно, че ритам павето по 30 метра ти нещо. Си шанто. Не! Не гъбато! Това е камък, не знам дали видиш. Я ми се видя като дръжка от гъб. Кой даде, ма? Гъба! Не знам дали знаеш, но и беше гъба. Какво ли стърчи там от този това? Сигурно нахана спарух това. Колеца, който е забил. 861 лятото. На пролетта. Ама друг път той тогава бил отдавна умрял. 861? Да. Да, умрела е баба ти. Ти не мога да живеел 200 години. 681? Да, тогава е създадена България. Ама аз ти казвам, кога забил колеца? Няма къде 200 годишен бил. Как нема? То тогава са живели по 300 години. Да, по 500. Особено царете. По 500 са живели. 500 само тия, римските. Там оня друг, същия ли спре там? Същия. Премести си колата по една страна. Боже. Боже. Всекакви хора има.